там, в сърцето на Родопите, под ярките лъчи на юлското слънце заблестя най-голямото в историята българско знаме. Звънки народни песни се носеха над гората, стотици гайди огласиха долината, хиляди хора празнуваха на Роженския събор, увековечавайки традициите, фолклора и културата на България. И никой не беше виждал знаме с такива размери. Даже поляните под връх Рожен изглеждаха малки за него. Затова го качихме нависоко, на седемте Рилски езера. Казват, че е свещено място. Изгревът огря върховете, цветовете станаха ярки, мощната енергия на планината зареждаше въздуха. Пъстро хоро се виеше покрай 300-метровия трибагреник. Знамето е символ на победата. Давало е сила и вяра на българите във всяка една битка. И никога не е било пленявано. Знамето отиде при хората. 11 000 флага бяха развяти в деня на независимостта на България. За да не бъде забравено до следващия събор, голямото роженско знаме оживя с още по-голяма сила в ръцете на хиляди българи. И в този ден се изпълнихме с гордост и преклонение. Нашият дом е България.